специјален поздрав за Марио с најмојшната уредба Sony Shake 99, наказателя на всички. Кој не знае, кој не познава, Марио носи ти се слава, че Sony Shake нон-стоп грми. Всички знаят 99 е, нали? Няма кој да те пипне с тая јака уредба, няма кој да те бутне, всеки те харесва. Уредбата на Марио Sony Shake 99, всички слушат музиката, е наред дневен. Номер едно в качеството на баса, неговия стандарт е новата ви раса. Уредбата на Марио Sony Shake 99, всички слушат музиката, е наред дневен. Номер едно в качеството на баса, неговия стандарт е новата ви раса. Кој не знае, кој не познава, Марио носи ти се слава, че Sony Shake нон-стоп грми. Всички знаят 99 е, нали? Няма кој да те пипне с тая јака уредба, няма кој да те бутне, всеки те харесва. Уредбата на Марио Sony Shake 99.